Аз съм Ефериминист. Ще играем Minecraft и 1.6, 1.16. Така че ето какво е. Сега ще ви покажа в сетингса какво са. Ето ги нещата, знам как да си стигли. Ще има линк в описанието. Гледайте колко е готино всичко. Тук имаше и български, ма не знам. А лотафа защо избрах италиански. Не искам италиански. Аудио. Ето вижте, всичко е като ново, все едно. Тези черпаковете. Така, аз нямам тези черпакове, защото всичко ми се деинсталира. Опа, крашна мисля, не. Не, не. Сега ще ви покажа в някакъв нов уроад. Не, добре. Не мога да го кръстя нещо. А ето, кръщавам го. Виж, сега ще напишем уроад survival. Така че трябва да влезете с NPC Master, иначе няма да стане. Добре, готов съм. Айде. Difficulty Survival. Нормал. И изейте тук. Точно пишете какво е Difficulty да ви. Читове. Тук вече има команди също. Си да ще. Ей така. Все едно някакъв Infinity. Уроада ще е Infinity. И ако е мултиплеер, мултиплеер ги може да го махнете и дори сте с Wi-Fi никой не може да влиза. И така, и ето, сега крит. Извинете, малко съм болен. Ето тук, са крит. И пише, че сте тук. Ето вижте, вижте в настройките как е. Малко по-готино е в настройките. И да. И ето къде ме спална, на някакъв байм. Сега ще ви покажа едно... Набързо ще ми... Ла, трябва да ми спаде тук. Команди дали могат да се ползват? Мисля, че не могат, защото... Не знам. Ето го. Ето ги новите неща. Те са Endstone. Това мисля, че беше ново. Призмарина. Призмани Брикс беше ново. Всичките тези неща долу, де ви покладах, все са нови. Тук имаше едно нещо ново, да, Призмарин Шард и Призмарин Кристалс. И тук имаше едно нещо, на име, да, чекайте малко, трябва да се премесля на тъпата камерка. О, имам доста спомен. Извинете. И той се намира в ето тук, е тази лампичка тук, е сия лампера, тя се намира под водата. Сега може да търсим темпала, не знам, ето я, тя свети, малко да е тъмно, също ще го направя тъмно. Ето. Ето вижте, вижте, тя, когато няма тук лампички, вижте как е тъмно, ако се сложим, ето какво е. И това не беше много тън. Така. Това е NPC, спаун NPC. Това е някакво хайден нещо. NPC-то е някакво хайден нещо, вижте. Спаун NPC. NPC-то е нещо хайден. Хайден е. Не знам какво е. Сега ще направя ден. И всичко умират. Морник. И Гърдиана е следващото нещо. А Уидъра... Сега ще отнемете. Ако са спални го и да решу не мия по-скоро. Добре бе. Колко са ми тези споли, бе, чакайте малко. Ще преклипа за малко. Така, почнахме и тук има ли нови неща? Не. Както виждате е по такъв екрана, по-готин малко. По-нов е като по-нов. И сега ще направим уидър. Ако стане. Ако стане. Не, не стане. И аз ще пробвам в Нетъра да влезем. Там мисля, че ще стане. Се върфиш Шендерман. Тук има ли стрей? А, да има стрей. Добре, има ли нови айтеми тук? Като цяло не. А тук? Дай назову, дай. Да видим. Не, като цяло тук и тук няма нови айтеми. Ами, това са новите айтеми. 1.6. Само NPC-то много ме нерви. Не знам какво е NPC.
Обича. Не мога да сложа. Добре. Виж сега. Има един трик. Как да убиете овца. Без. Да такова те. Без да ви... Как се казваше? Без да ви... Абе, нещо. Как да убиете овца просто? Ни... Трябва ни шип като цяло да спавним. Къде има... Къде? А, да, то беше тук мобовете. Ето го шип, не лов, ето го шип. Сега трябва да направите нещо като платформа, е такава. Платформа и вътре ще сложите вода, ама тук трябва да е високо. Ето така. И тя, нали, ще се отдави и ще ви даде цялата вълна, даже повече от вълна ще ви даде. Ще ви даде цялата храна, вълна, всичко. 16-ката вече е излязла, окончателно. Така че ще има линк в описанието, за който Minecraft му спира да влезе с NPC мастера и така ще му стане. Защото видяхте като влязах и... Не, не се видяли, това беше повечно. What the fuck is that? Добре. Сега трябва тук да сложим това. Вижте какъв е звука на водата. Чакайте малко, ще го увеличим на звука. Виж сега. А на лавата, мисля, че беше и такъв. Това с звуците са малко нови, не ги знам всичките звуци, но са малко нови звуците. Окей. Сега трябва пъхнете, трябва да направите на бърза гласна форма, така че да влезе от дата. Такова овцата. Ами горе-долу... толкова колкото е влезе овцата. Сега няма да може да излезе. А не, ще може. Аре, очивай надолу, ма! Ашко, тя си слизи. Бре, бе, как спада водата, бе? Ако пъхнем селени вътре, да не стави. Пъхма, нищо. Мога да ви кажа за какво служи сервера, но не съм сигурен точно. Мисля, че да е някакво редстоун блок и ми трябва редстоун блок също. Така ли? Ето го. Ето го редстоун блока. Така. Не мога да взема тази тъпа камера. Така, мисля, че об сервера, щом поставите блок на него, отзад активира не са нещо. Не. Бля, това е някакъв бък, бе. Айде, тук активира се, ба, бе, сега това е твой лъд, тук тук фук. Нищо не се активира. Така, сега ще проверим един тест. Който никой не е проверял до сега. Дали? Да знаете... А, да, това беше Stronghold, да, той го имаш преди. Вижте на един тук. Там вероятно го знаете. Там вероятно го знаете, гейца. И ще ги да спомваме Endermani. Не бе, закон са крис, ще ги да спомвате Endcreepery. Ами, вземете си спайнер. What the fuck is that? What the fuck is that? Какво това? Крипери. Сега стани нощ. Крипери, колкото си искаш. Мога да ви кажа мапа за лагащия асансьор. Пак казвам. Той е доста гочен. О, лага! За лаги! Прави го нощ! Прави го нощ! Прави го нощ! Прави го нощ! Найд... О, май гаш! О, не. О, не, не ми казвай само, че имам толкова много крипери. Крипери, но спамват се доста крипери. Че сложим по нея мома, една лампичка, защото е много тъмно сзади. Си е лампичка, ще сложим. Нека, нека. Е така по-добре. Лед се. Ооо, много лаги! Крипери, колко има горе, бе! Ооо, мога... Ооо!
Пак. Пак. Куит. Стефан Куит, let's go do this. Стора. Ето има нови неща даже. Чакай в интернет, къде ще? Билианс. Има Майнкрафт, пък ще има Билианс. Има Билианс пак. Стара може да го знаете. Holiday Skin пък не го знаете. Journey to the West не го знаете. City of Hope не го знаете. Beyond Settles пак едно. Знаете го мисля. Halloween костюм пак не. City Folk не. Tom Folk не. Ими то, това са новите, така че скиновете не знам. Нови скинове дали да се правя. Ще спръкна път да си дам. Това бяха първи. Надявам се, да ви е скибал, и...